Здравейте! Днешната тема е правилно хранене с цел сваляне на излишни килограми. Какво е правилно хранене? Това е балансирано съотношение между отделните хранителни компоненти, въглехидрати, мазнини и белтъчини, в прием в правилно количество, в правилното време. И днеска, за да дискутираме темата, сме поканили шампиона по културизъм Радослав Ангелов. Здрасти, Ради! Здрасти! Защо хората се обръщат към хората, които се занимават с фитнес и културизъм за правилно хранене, за сваляне на излишни мазнини? Както знаеш, нашия спорт е спорта, в който водеща е визията, а ние сме майстори в изчистването на подкожните мазнини. Никой по-добре от един културист, състезател не може да даде по-добри насоки, наставления и посоката, към която трябва да следва всеки един човек. Каква е твоята хранителна програма? Какъв е твой режим? Така искам твое професионално ниво, но все пак да... Да. Аз като състезател мога да кажа моята диета, но тя е много екстремна. Там се орязват много въглехидрати, мазнини и всичко е много трудно. Но за един начинаещ, трениращ или обикновен човек, първото нещо, което мога да се направи е да следи въглехидратите, мазнините и белтъчините. Примерно препоръчвам не повече от 2,2 грама протеин на тегло с обикновен човек. Мазнините трябва да са ограничени, да речем, с около 20-30 грама, но зависи в коя част от деня, защото през останалото време седят и въглехидрати. Зависи какво количество е въглехидратите. Да. Исках да наблегнем, забелязваш ли масовото затлъстяване в населението? На какво се дължи според тебе това нещо? Това е бичът на 21 век, затлъстяването. Да. По цял свят е мащабно затлъстяването, но особено в България последните години също много се засиля. Какви грешки правят хората по време за храненето, нали? Живота на българина, знаеш, сутрин кафе, цигари, на обяд хапне една кифла баничка, нещо сандвич и вечерта всичко каквото е пропуснал през деня. Алкохол, храна, въглехидрати, хляб, мазнини. И най-големият проблем е, че хората се заблуждават, че от мазнините стават, идва затлъстяването, а то идва от въглехидратите. Просто сложени, те ги смесват. Смесват ги неправилно време. Да, никаква хранителна култура нямаме. Да, иначе какво би посъветвал просто елементарно като навик, какъв навик да се зададат с храненето хората? Най-елементарното, което мога да кажа, сутрин да се закусва, на обяд да се хранят с каквото пожелаят, а вечер да махнат хляба, да ядат само чисто месо и салати. Да. Това е нещо елементарно, което всеки може да спазва и ще даде видими резултати. А нещо за приема на вода? Водата също е много важен компонент. Човешкото тяло е 80% вода. Хората не пият вода? Минимум 8 чаши вода на ден. Да речем, това са около 3 литра вода, минималното количество. Да. При активно спортуващи е около 4-5 литра. Да, то лятото става още по-голяма консумация. Лятото става още по-голяма консумация, да. Да, защото много хора, като ги питам за водата и аз пия една чаша на ден, то става много, то нуждата ти е минималното, нужда е 2 литра, за да продължи физиологичното тялото, да се продължи физиологичната норма, нали. За целта днеска сме направили един репортаж, нека да го изгледаме репортажа и ще продължим после да дискутираме под репортажа. Здравейте! Днеска ще разговаряме за правилно и здравословно хранене с цел сваляне на излишни килограми. По принцип с правилното и здравословното хранене могат да се качат килограми също, но основната ни цел е да сваляме излишни килограми. Храните се разделят в 3 основни направления се разглеждат, като белтъчини, въглехидрати и мазнини. От белтъчините, протеините най-важни са месата, рибата и яйцата. И днес искам да ви покажа какви видове риба могат да консумираме. Значи рибата е препоръчително да бъде охладена риба и да не е много тлъста рибата. По принцип може и по-тлъста риба да се яде, в зависимост от състоянието на човека какво иска да постига. Тук виждаме на щанда филе тилапия, филе пангасиус, които са подходящи. Сьомгата също е подходяща риба, малко е по-тлъста по принцип, но с правилно приготвяне нещата се получават много добре.
Другия вариант, приеме на белтъчини, когато не можете да се приготвяте рибата, която препоръчахме да бъде охладена, може да се консумира консервирана риба, за препоръчително да бъде без солна и да бъде евентуално в собствен сос. Рибатон главно се консумира. По-удобно е и е лесно за консумация. Пилешкото месо, другата част от белтъчната храна, много важен компонент. Държиме да е охладено месото и прясно. Другия вид белтъчна храна са яйцата. Яйцата са много полезни. Хората избягват да ядат повече яйца заради жълтъка, обаче жълтъка е много полезен за синтезирането на различни хормони в тялото. Консумацията на 2-3 яйца на ден, минимално количество е достатъчно, за да поддържаме храненето здравословно и правилно. В тази част от репортажа видяхме белтъчините, главно, както казахме, са риба, месо и яйца. Радо, рибата как я приготвиш ти? Ами, зависи от рибата. Примерно, когато ям сьомга, я приготвям на тиган, тия грил тигана, защото да има къде да се оттича ненужната мазнина. Ясно. Когато е по-суха риба, като пастърва, тилапия, си ги правя на обикновен тефлонов тиган. И аз си обичам примерно по-препечена. Сега зависи от... Кога ядеш рибата и каква комбинация правиш? Значи зависи от периода, в който съм състезателен. Иначе препоръчвам на хората да ядат рибата вечерно време. Последно хранене може да се сложат с салата. Много е важно да не я смесват с въглехидрати, когато искат да чистят подкожни мазнини. Да. Защото в рибата има много омеги, омега-3, омега-6. Тя помага за изчистването на подкожните мазнини и е много лека храна. Но когато си за примерно сьомга, тя е тлъста мазна риба, се смеси с въглехидрати, да речем ориз или картофи. Стават много калории и ефектът е обратен. Да, да. Аз обичам, примерно, тилапията съм се готвил на пара, също става много вкусно. Да. За известно количество време на пара се готвя много лесно и става много вкусно. Да говорим малко за пилешкото. Защо, коя част от пилето да избереме? Защо тая част да избереме главно? Искам да ми кажеш. Значи за пилето всички трябва да избират пилешкото филе. Вярно, не е вкусно колкото бутчетата, но има най-малко подкожни мазнини. Да. И в 100 грама пилешко филе се съдържат 22 грама протеин, чист протеин, който е достатъчен за едно хранене. Искам да уточним, че пилешкото филе трябва да го готвим пак по този начин, без да се пържи, без да се добавят допълнителни калории. Да. А разликата между замразеното и охладеното? Препоръчвам всички да вземат прясно охладено, защото там по-малък е шансът то да е пълно с вода, с глюкоза, обработено с различни... Замразеното месо не знаем кога са го замразили. Да. И това не се знае. А други меса, други видове меса, стават ли за сваляне на излишни килограми, като да ги включим за диета? Ами стават. Значи много хора хапват телешко, но също зависи в коя част на деня го ядат. Да. Защото то е силно месо, тежко месо. Бавно се усвоява. Бавно се усвоява, имам много хранителни вещества. И това са. Пуешкото също е за предпочитане, то е сухо месо. Да. Пуешкото, но по-рядко го има тук в България по магазините. Хубавото хранителната мрежа. Да. Хубаво пуешко охладено. А свинско месо, примерно, или агнешко? Свинско контрафиле. Бива ли? Свинско контрафиле е хубаво, в смисъл... Но пак малък те са тлъсти меса. мазнини, но пак е тлъсто месо. Значи, ако имате възможност хората да ги избягват тия меса. Да. Пилешко и риба.